От хляб с кренвирш през детските спомени с бургери и картофки, лека спирка в Мексико и чак до модерните веган или гурме храни. Започваме с 1920. Хората имат нужда от бърза храна и се появява първия истински фастфуд, а именно хот-догът. Сега, кой се разписа, бе? Обаче все пак това е било първия фастфуд преди 100 години, да кажем. Ти май го одобряваш, като гледам. Гладен съм. Дай да му дадем една оценка за първото. Реално, като си го представиш, това е било преди 100 години. Хляб с кремвирш. Ама аз и сега реално го ям, като, нали, за нещо бързо, като съм много гладна навънка. Естествено, само хляб и крем, без никакви сълкове, ама бих си му дала 9, защото... Ма аз си ям, мен ми харесва горе-долу. Кремвирша. Не, просто хляба. Не, аз бих му дала 9, защото все пак това е първия опит за нещо бързо, вкусно, без да изисква много готвене. Да бе, аз за това ще го оценя примерно на една петица ще му дам, защото реално е първият опит за нещо. 1930. Харлан Сандърс отваря своя първи ресторант. И не, това не е KFC. Името е Sanders Court Coffee. Там започва да сервира пържено пиле със специална техника и смес от 11 различни билки и подправки. Нямаше начин да намерим подправките, с които се прави месото през 1930 примерно. То аз съмнявам да е коренна разликата, но нали ще си има. По принцип аз бях съгласна да си ги изготвим, обаче много от подправките ги няма, което означава, че много ще се разминава от рецептите и няма много смисъл. Искам само да кажа, че то не е хрупкаво. Мекичко е, няма панировка, но сега ще видим на вкус как както е. едно време. Като за едно време аз вярвам, че това е било тотален хит. Сега в момента от 11 подправки са оставили черния и червения пепер. Реално ние в момента ядем първия опит на полковник Сандърс да си отвори ресторант. И ако е било това, дори да е било горе-долу на това на вкус, е било много успешно за това време, сигурно. Като цяло аз вярвам, че дори въпреки факта, че това няма много подправки, нали не е KFC-то, което лично аз си представям. Аз очаквам да има много подправки, да е хрупкаво, нали, да е пикантно. Обаче за това време даже това е било много. Аз вярвам, че си е било абсолютен хит, че има много клиенти. И да му дадем една оценка, викам аз. Аз ти само давам една девятка. Аз бих му дала 7 от 10. Харесва ми, но съдейки по храната, която има днес, със сигурност не мога да кажа, че ми е фаворит. Но пак казвам, че за това време си е било доста добре. Аз го сравнявам с това време, с това му дам девятка. В момента, сега като знам какви неща съм яла, как да му дам 9? Да. В смисъл, сега не мога да се поставя в едно време. Гледам да съм субективна и сега, и тогава. Добре. 40-те, най-голямата иновация в индустрията, идва от двамата братя, Мак и Дик Макдоналд в Сан Бернардино, Калифорния. Философията им – лимитирано меню, достъпни цени и супер ефективна система в кухнята им позволява да обслужват повече клиенти за по-кратко време. Ако не сте сетили, разбира се, това е Макдоналдс, а тяхната комбинация от хамбургери и картофки завладява цяла Америка. Дойде време и за Макдоналдса, обаче аз няма да имам лукса да го опитам, понеже ни объркаха поръчката и съответно бургера, който трябваше да е за мен, има сосове, които аз не ям. Затова ще си дегустирам само картофите, а пък той ще намаже цели 2 бургера. Аз не можах нищо да кажа, но добре. Почвай да ядеш пък. Дори соса не се усеща буквално. Няма да ме накараш да го опитам. Ама буквално не се усеща. Не ме интересува. Като кажеш, чакай малко да приготвя, означава, че няма да се тъпчеш повече. И дойде време да оценим това десетилетие. Макдоналдса, може би, като сравня, че тогава са яли буквално хамбургера, който вътре е с сос и кюфте. И картофи са били горе-долу по същия начин. Цяло ще му дам 8 за неговото време. Аз на картофите бих им дала 9, защото аз ги харесвам. Хапвам си, по принцип и бургер. Този път нямах късмета. Но да, бих им дала 9 на картофите специално, защото ми харесват. Да, продължаваме нататък. Ти да го беше цъкнал, ще чупа ръчичката. Ще го гледам с чай. Това искам да го слушаш и по-звъят хората. Аз на какво съм подложена? През 50-те бумът на Макдоналдс буквално залива Америка, а малко след това и целия свят.
Бургерът и картофките вече не са просто храна. Те стават начин на живот. Но в началото на 60-те идва следващото голямо чудо. Полковник Сандърс, човека с пилето, започва да гради огромно име и уважение сред американците. Той превръща рецептата си в цяла верига и така се ражда KFC. И дойде време за пик мамито на фастфуда. Кофите на KFC, които са не са много стари. Аз не очаквах между другото да са толкова стари, но като приех на клипа, много време ги има. И хората много са ги обожавали за времето. По-модернизиран таков в момента е с едно парче пиле, един стрипс и две парчета пилешки крилца. Да. По две, нали? Защото, да. Смисъл, да, и двамата имаме, нали? Да. Едно и също. Тоест две парчета пиле, две парчета стрипс и 4 парчета пилешки крилца. Първо да е пикантно. Добре, не, процента. Ама трябва да дадеш цялостна оценка на кофта. Няма да бъде това. Що? Чото ми хареса. Виждаш ли какво са? По принцип, пикантните крилца са ми фаворита и в момента, реално. Така че тези ми харесват. То реално това не го правим като класация. Да. Не, в смисъл по принцип, нали, че си ги ям. Като Да. ям от KFC. Това го правим за да е интересно на хората. Затова може да се сабскрайбнете. Може да лайкнете клипа и също тук да спомена с това видео целим KFC на спонсориран. Защото много пари почваме да оставяме там. Доста често са им клиенти. Ще видим. Мисли. Ако решат да ни пишат, нали ще го приемем на сериозно. Значи, на това бих му дала 10 от 10, защото реално погледнато, например, крилцата са най-новото, което е в момента. То, нали, сега е актуално, сега се предлага. И замисляйки се, че тогава останалите две неща и, нали, време парчетата пиле само, без подправки, нали, без да са пикантни и така нататък, без хрупкава панировка, са били най-новото и нещо модерно. Тоест, сравнявам двете. Много дълъг изказ. Не знам как да се изкажа, но просто сравнявам, че каквото са крилцата за мен сега, тогава е било парчетата пиле за хората. Да. И затова ще му дам 10 от 10, защото на мен крилцата много ми харесват сега. И аз съм фенка и си ги консумирам На често. кофта ще дам и аз 10 от 10. Обаче има за нещо, което ще ги осъда. То така казвам, ще ги осъда, не. Няма да ги съда. Как може една кофа да струва 10 евро? 10 евро! Това едно време струваше 13 лева. 70-те. Макдоналдс вижда успеха на KFC и търсят начин да затминат конкуренцията. И тогава създават нещо, което е напълно иновативно за това време, а именно пилешките хапки. Пилето вече не е крилце или бутче, а се превръща в нещо много по-удобно, малки хапки, които можеш да ядеш навсякъде. Малко Обаче- скъдно изглежда, че имаме 3 пилешки капки, ама бюджетът клиповете почва да нараства. А заплатата ни расте. Инфлацията. Да. Тя панировката е станала като... А ти сметни, щом сега са гадни, през 70-те са били. И като оценка бих им дала 3 от 10, защото и сега, и по принцип не ми харесват, а замисляйки се какво ще е било преди години, смятам, че ще са доста преди една-две гадни. години си. Не, а преди десетилетия, ама те, щом сега са гадни, Да. В цяло, аз да ще им дам двойка. И не знам как реално това нещо да вари от KFC-то. С какво това нещо е настъпил дори малко KFC-то. ще е Тогава. по-удобно, ама няма кости, няма нищо смисъл направо го ядеш. Да бе, ама ще го сравниш ли? Сега на хората Дори с става... пилето на KFC-то. Да, остават така оценките, няма да се промени нищо. Най-много да учим по-надолу. Но колкото и удобни да стават храните, хората започват да искат нещо различно. 80-те. Фастфуд вече не е само бургери и пиле. Идва нова вълна, вдъхновена от мексиканската кухня. Вериги като Taco Bell правят такото масово и достъпно за всички. Тъй като ние нямаме Taco Bell в България, трябваше да вземем от някакъв заместител.
Някаква българска фирма да прави такоси. То реално няма много. Да, то даже въобще няма. Дали ще се сравни с Taco Bell? Ние не сме опитвали, Ми- къде ще знаем. Дано да е... Аз надявам да е вкусно. Цяло внимание как го такова, защото се разпада. Да. Надявам се да е вкусно и да ми хареса, защото в принцип не обичам много да опитвам някаква нова храна. Време е да му направим една оценка. Ти какво ще кажеш? Аз бих му дала 5 от 10, защото бих го предпочитала, ако е люто, повече ще да ме харесва. Не е лошо, но не е точно по моя вкус. Да, не можах да намеря лючи такоси. Това беше единството, което можеше да намеря. И аз като цяло даже ще му дам 10 на това. Дори да не е оригиналното от Taco Bell, много ми харесва. 90-те. Тук вече става интересно. На хората започва да им писва от мазните храни и изведнъж се появява нова идея. Фастфуд, но една идея по-здравословен. И тук влиза Subway. Вместо пържено и мазно, получаваш нещо много по-просто. Хляб, месо и зеленчуци. Най-важното, ти сам си избираш какво да сложиш вътре. Обикновеното се превръща в модерно. Да сте го видяли отблизо, ама аз ще го покажа. Да видим неговата оценка каква ще е. Ние ще го направили малко по-бейсик. Вътре има плъшко филе, маслини, айсберг. И тук едно сирене. Да. Май трябва тогава да се рода. Що? Защото модерните изгледици не са ми по вкуса. А това си ми харесва, ако беше топло. Щеш да е 10 от 10, ама аз бих му дала 7 от 10. Вкусно е, но все пак е нещо бейсик, нищо необичайно. Аз ще му дам 5. Реално е сандвич. Нищо кой знае какво. 2000-те. Фастфуд вече не е само Америка. Той завладява целия свят. И тук идва нещо, което всички обичат. Пицата. Вериги като Pizza Hut и Domino's Pizza правят пицата бърза, достъпна и навсякъде. Аз специално не знам хората, по им се кефят на Доминос пиците. Повече пъти. Специално там ми харесва. Мен ми харесва, ама да знам. И сега и по-хубави съм яла, обаче става. Ти имаш преди, че стана за 10 минути. Добре, Ти ме предвид, че нямам и доматен сос. нямаше да ме излагаш. Добре, пицата няма доматен сос. Аз исках да си го премълчим, но той реши да ме изложи. Не нямам домати. Затова пицата е само тесто, кашкавал и салам. Добре, сега да дадем оценка. Какво смяташ? Като цяло, пица, ако не е от Доминос, 8. Ако е от Доминос, 6. Мен пък ми харесва. Между другото, специално тая бих и дала 8. Не, то някой път зависи коя е пицата. Да, принцип, тая е хубава. специално тая ми харесва. Това е горе-долу хубаво, има много гадни пици на Доминос. Ама съм яла само тая и ям за втори път. През второто десетилетие на 21 век хората вече искат качество в фастфуда. И тук идва стар метод, който се връща на мода. Месото на бургера се притиска върху плочата, хрупкава коричка, сочно отвътре, смаш бургера. Фастфуд, но направен както трябва. Техниката, която съществува още от десетилетия, се превръща в глобален феномен благодарение на вериги като Smash Burger, Five Guys и Shake Shake. Навлизаме в по-новото време, като отново имаме бургер. Този път обаче е смаш бургер. Това даже е до някъде TikTok храна. Нали им правят реклама на тия смашен пас TikTok. Случай ми правят реклама, не знам, че е TikTok храна. Да, за мен знаеш. Стави ми оценка. Аз твърдо му давам 10 от 10, много ми харесва. Според мен е девятка. Сос е много хубав, кюфтето е много хубаво, чедъра е много хубав. Като цяло целият бургер е много хубав. Ево на смашен пас за бургерите. Дори студени се ядат. В сегашното десетилетие веган храните навлизат сериозно като стандарт. Вече не са просто малка графа в менюто. Веригите търсят начини да предлагат повече plant-based опции. Бургер, бурито, тако, сандвичи, салати. Идеята е ясна. Фастфуд трябва да бъде вкусен, бърз и подходящ за всички. Като за финало сме взели по внимание тенденциите в момента, които са всичко да е веган, био и така нататък. Затова сме избрали веган бурито. Не знам дали се вижда. Вътре има червен фасул, царевица и авокадо. И май няма нищо друго.
Реално има... Еми не го виждам, Ма- ако има нещо друго. Аз слагам сосче, че някои изроди ядат без сос. Видите как ме обижда, значи. Представете си какво става като не е на камера. Бой. Значи чакам да опитам и двамата си го като така. Преди някой да ме е нахранил, чам майонеза с веган бурито. Майонезът е веган и от ресторанта, където взехме бурито, така че... Като цяло, ако имаше малко каймичка, ще е супер. Мен между другото ми харесва. По принцип, аз не съм фен на неща без месо. Защото обичайно ги заместват с много зеленчуци. Аз не ям. Ама това ми харесва. Време е за оценка. Много рязко бе. О! Ама не бях готов. За това, че няма месо и горе-долу беше вкусно, ще му дам 7. Обаче, заради майонезата ще му дам 8. Защото майонезата много го променя. Аз бих му дала 7, защото също не очаквах нещо без месо, с различни зеленчуци и нещо, което замества месото да ми хареса. Така че съм приятно изненадана. Но... Ама аз искам да кажа, това, което го правят фастфуд ресторантите да вкарат много веган храни, да не се прави. Трябва да си има месо, трябва да си има сирене, трябва да си има кашкавал. Това са неща, които са нужни за организма.